качество. Една тема, с която се захващаме от вчера, европейска директива, според която работодателите ще бъдат задължени публично да оповестяват трудовите възнаграждения на служителите си. Започнахме разговора и по време на живата връзка на колегата Цеца Алексова. При мен са доцент Щерьо Ножаров, икономически съветник на БСК, и Тодор Капитанов, вице-президент на КНСБ, експерт по трудово право. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Господин Капитанов, тръгнахте да казвате нещо, докато закривах живата връзка на Цеца Алексова. Предстои КНСБ да обяви също своя доклад за нарушението на правата, и там един от един от резултатите е, че жените са тези, които търпят повече нарушения на работното място. По-търпели да, ми да, се оказва. Да започнем от там. Добре. Се подложи на повече нарушения. Сега, имате две са статистиките, които сте си подготвили, но понеже те са леко в страни от тази европейска директива, ще ви върна на тях към средата на разговора, ако позволите. Те са причината, за да има тази европейска сега, директива. Добре, тогава направете връзката. Първо да обясним, обаче искам какво пише в тази европейска директива. Толкова ли е буквално работодателите да са задължени и да оповестят на всеки един служител заплатата, или се оповестява стартова заплата стажан, стартова заплата на репортер, образно казано в нашия бизнес, както изглеждат нещата? Всичко, което казахте, отговорът е да. Тоест трябва да се обявят заплатите както предварително, не само в фирмата като средна стойност, а и на всяка една работна позиция. Тоест заплатата на Лорейн Джова да бъде ясна заплатата и позната на всички. Заплатата на Лорейн Джова трябва, може да се знае от колегите от операторите, както вие трябва да знаете заплатата на операторите, на менеджмента, и въобще всичко ще бъде по такъв начин, че няма как да има тайна в заплащането, защото знаете, че в много фирми в момента менеджерите по един или друг начин задължават хората, което е малко противозаконно, да пазят в тайна заплащането си. И така се получават тези разлики, че на една и съща длъжност различни хора, изпълнявайки едни и същи задължения, получават различно заплащане. Това е един от смислите на тази директива. Тя не говори само за уеднаквяване на разликите между мъжете и жените, т.е. между половите, а и уеднаквяването на работата на една и съща длъжност. Трябва да има ясни критерии, как е определена, какво е натоварването на самата длъжност, какви са условията на труд, и по обективни критерии да се достигне до формирането на работната заплата. А не примерно, защото аз съм мъж и мога да нося тежко, и затова ще получавам повече заплата, отколкото една жена, която не може да носи. Ама да защо сблъсквате полова разлика, т.е. мъжа и жената? Може да са две жени, едната жена да взима повече от другата на една и съща точно позиция. Една водеща може да взима повече от колкото друга също, водеща. Което или един водещ може да взима повече от един друг водещ. Да, абсолютно. Въпросът е да се обявят заплащането на обективни критерии, как е формирано то. И между другото нещо важно също, което казва директивата, това е за всички, които търсят работа и ход на интервю за работа, те предварително трябва да знаят какво е заплащането на длъжността, за която кандидатстват. Също така интервюиращите няма да имат право да ги питат каква е била предходната им заплата. Нали, за да няма един е съгласен да работи на 1000 лева, друг за 1500, и айде сега ти за 1500, ама не казвай заплатата. Защото вчера си говорихме точно по този въпрос. Сега аз отдавна не съм ходила на интервю за работа, обаче винаги има един процес на преговори. И за заплата, и за условия на труд и така нататък. Ако имаме някакви първични такива базови числа на заплата за определена позиция, това със сигурност, абсолютно лично мнение, споделям без да ангажирам никого, ще помогне на човека да води по-добри преговори, за да получи по-добра заплата, по-добри условия, не само заплата. Доцент Ножаров, обаче бизнеса, казвате, това е лошо, не трябва да се случва. И наистина ли тази директива ще ни даде информацията не просто за базовите заплати по длъжности, ами за конкретни лица, за всички служители? Нека да обясним малко по-подробно наистина, защото нещата се обясняват прекалено базово и така общо, и изглеждат по този начин много семпли и лесни. Нещата са доста по-сложни. Става дума първото за директивата 2023-970. Тя трябва да бъде въведена в България в средата на 2026 година. Не става дума за утре или днес. Да, ма сравнително скоро, след година и половина. Сравнително скоро, да. Има разлика в длъжностите. Тук първо трябва да кажем, че имаме фирми до 50 човека, от 50 до 100, над 500 и така нататък. В фирмите, които са до 50 човека, там често има приливане, един човек върши много неща.
За да го обясним, на база на директивата за какво става дума и защо заплатите не могат да се сравняват. Значи имаме на първо място различни умения, различни усилия, различни условия на работа, различни отговорности, различен риск, различен стрес, различен надзор. Аз ви показвам 7 критерия, поради които двама служители на една и съща длъжност, шофьор с 10 годишен опит, не могат да бъдат сравнени. Единият шофьор на линейка, другия шофьор на коледно влакче. Тоест, и тук имаме и двамата, квалификация също като някакъв критерий. Са, и двамата шофьори, и двамата с 10 годишен стаж, но шофьор на линейката е в едни условия на труд. Един риск, един стрес, една отговорност, шофьора на коледно влакче в друга. Ако ние им уравним заплатите, всички ще искат да са шофьори на коледни влакчета и няма да имаме шофьори на линейки. На заплатите. А по отношение на това да се знае заплата на всеки служител, еднакъв прочит ли имате с господин Капитанов по отношение на директивата? Не, директивата също е по-сложна. Тя говори за квартили. Тоест, тук имаме групи длъжности, в които служителите евентуално ще се знаят заплатите. Но няма да е лично, сходни. Както дадохме пример. Аз дадох пример със себе си. Лора Инджова или Димитрина Златкова, която е продуцент на предаването, взима еди колко си. Той има, все още има доста спорни въпроси, тъй като директивата не е транспонирана от никой. Има няколко държави, в които са правени експерименти, като Испания, Малта, Франция и така нататък в тези области. Така че все още не е ясно, нали, и те първо тикат преговори, има работна група. Тоест това не е ясно. Да, дали ще е на категория длъжност или поименно всеки един служител в конкретната фирма? Да. Ще, когато говорим за поименно, става въпрос, че за категорията длъжност, ако не е точно фиксирана заплата, то поне ще знаем диапазоните. Най-ниското за тази длъжност и най-високото за тази длъжност, това ще трябва да се обявява публично. Нещо повече в допълнение на всичко, което се каза. Директивата казва следното, че ако някоя фирма иска да участва, без значение в публичния или частния сектор, иска да участва в обществени поръчки, тя трябва да докаже, че няма повече от 5% разлика в заплащането на мъжете и жените в нея. В момента в България разликата в заплащането между мъжете и жените е около 13%. Това го казва директивата. Може да го казва директивата, но в средното за Европейския съюз е около 12,7. Не, мисълта ми е за този критерий жените и мъжете, разлика в заплатите, откъде идва този критерий? От директивата това е по статистика, или? Не, това по статистика. По статистиката реалната ситуация. Защото казвате, не трябва такава разликата да е повече от 5%. От 5% това го казва директивата. Това пише. Това го казва директивата. Това е написано и не може в тази да бъде директива. Едно допълнение за еднакъв труд с еднаква стойност. Само това ми е допълнението. Тоест, разбира се, да. Еднакъв труд с еднаква стойност, а ние по кодекса на труда имаме 7 категории добавки към основната заплата. Труд при специфични и вредни условия, нощен труд, нормиран труд, сменен труд, извънреден труд, труд в празнични дни и как да сравним всеки с всеки, защото се получава различна комбинация, 7 категории. Така че еднакъв труд с еднаква стойност в нова телевизия сигурно се получи от, ако имате 100 служители, при 3-ма. Нали, ако сложим тия всичките добавки. Именно това казва директивата, че трябва да се обявяват заплати на ясни критерии. А не, защото съм братовчета на някой, ще взимаш по-голяма заплата, или защото повече ми харесваш, да няма да взимаш, да, ще взимаш по-ниска заплата. Или защото с един съм се договорил за по-високо възнаграждение, а с другия за по-ниско възнаграждение. Трябва да има прозрачност българското в критериите, трудово право, на които се оформят заплатите за конкретната длъжност и както... Звучи логично и резонно. Съгласна съм. Обаче, българското трудово законодателство с всички тези добавки, за които заговори доцент Ножаров, ще може ли да се модифицира? Ще може, разбира се. Към тази европейска директива. Разбира се, не само как че ще да се може, а то заплатите. Трябва, то ще бъде задължено да се модифицира най-късно на 7 юни 2026 година. С промяна в законодателството. Там, където законодателството не отговаря на изискванията, които, или някои от които казахме на директивата, mm-hmm, то ще трябва да се промени в такъв контекст и ще бъде задължително за абсолютно всички фирми и за всички работници и служители, без значение в частен или в публичен сектор. Добре, спираме ми се едва ли. Възобновяваме тук разговора си с моите гости, доцент Щерьо Ножаров и Тодор Капитанов. Господа, съжалявам още веднъж за прекъсването, но такава ни е динамиката в деня.
тема. Да. Връщам ви на статистиката за тази директива и по-точно статистика, която вие обвързвате, господин Капитанов, от КНСБ с тази директива. Разкажете ни повече. Едното беше за процента разлика между заплащането на жените и мъжете. Да. И второто беше жените в политиката, което ви казвате. Ще ви кажа, всичките те са доста любопитни данни. Средната работна заплата в България е с 344 лева в полза на мъжете. Тоест мъжете получават 344 лева повече от жените осреднено. Нали? Това в процент е около 13%. В същото време 17% е разликата в пенсиите, които получават мъжете и жените в България. В стойност това означава 138 лева, средно получават повече мъжете от жените, колкото в България. На ръководни длъжности около 45% са жени, 55% са мъже. Трябва да кажем обаче, че в световен формат само 18% са топ лидерите, които са жени в бизнеса и едва 7% на държавна длъжност, които ръководят така управленски функции. Всичко това също така рефлектира и към политиката, ако може да направим преход към предходната жива връзка. От резултатите от местните избори се сочи, че само 13% от жените са кметове в България и едва 28% от жените са общински съветници. А в такъв по-динамичен ред, около 24% средно има представителство на жените в парламента. Нали, това са една от малкото основания, за да се видят разликите в жените между заплащането, което получават жените и мъжете. Тези състоянието в България, което цитирах, нали, се преповтаря почти с различни, разбираше, числа и в страните в Европейския съюз. И това е една от причините, нали, да се случи край на тази разлика, защото данните на Евростат... Тази директива обаче ще постави ли край на всичко това, за което... Ще постави край и то трябва да се постави край чрез закон, чрез директива и чрез национално законодателство, защото, и приключвам, според Евростат в момента динамиката на изравняване на заплатите и жените е такава, че трябват 84 години в Европейския съюз, за жените да достигнат заплащането на мъжете, нали, в средни и вечни, разбира се. Благодаря ви, господин Капитанов, за този разговор. Директива. Давам веднага думата на доцент Ножаров. Само искам да кажа на господин Капитанов, следващия път, когато имате статистика, дайте ни предварително, за да визуализираме за нашите зрители, ще бъде полезно. По-рано, ще ви дам. Да. Кратка реакция наистина на данните, които изнесе колегата, без да ги оспорвам и без да питам за източниците, но все пак основното, което той каза, е 55 на 45 е съотношението между мъже и жени общо в страната за ръководни длъжности, което бих казал, че в световен мащаб е изключително балансирано. След това проблемите, които той посочи, са в публичния сектор. Тоест кметовите със сигурност не са частни служители, корпоративни служители. Нали, там има деформация, очевидно, при което слушащите ни от държавните институции трябва да вземат мерки. Това обаче по никакъв начин не засяга частния бизнес. Това, че 12% са кметови жени, частния бизнес, разбира се, не носи отговорност за това. Ако може да помогне с нещо, би помогнал в кампаниите на жените. Добре, кажете за директивата за обаче. Добра ли е тази директива и ще реши ли проблеми, за които говори господин Питан? За тази директива, на първо място, това не е нещо ново за нашето законодателство. Нашето законодателство от периода на социализма и остатъците от него все още е доста по-напред, отколкото това на западните държави. Господин Капитанов е юрист и знае, че член 243 на Кодекса на труда и член 14 на Закона за защита от дискриминацията изрично казват при равен труд с равна стойност, равно заплащане. Може би има още по какво да се работи за огласяване на информации за регистри. Директивата, това, което прави, е един сериозен натиск, финансов и административен, върху бизнеса, което, разбира се, ще ускори според мен инфлацията, и то сериозно, защото изисква от бизнеса да поддържа постоянни регистри за всички тези 7 елемента, които аз изброих в заплащането за всеки един служител,
и да предоставя информация по всяко време от тези три регистри на трима различни искатели, както работниците и служителите, така и на Главната инспекция по труда, така евентуално на синдикати и други институции, които отговарят за равенството. Това означава назначаване на допълнителни пиари, допълнителни HR, извинете, допълнителни счетоводители, а за малките фирми под 50 служители това е уникална административна тежест. Постоянно да се занимават с това. Финал, така че едно изречение. Ускоряване на инфлацията с две думи. Директивата със сигурност трябва да се приложи и българското трудово законодателство, въпреки че има наченки за липса на дискриминация и равно заплащане, то следва да се усъвършенства в много аспекти. Благодаря ви, господа, още веднъж за това, че бяхте наши гости и направихме тази дискусия. Ще ви очаквам отново да видим 2026 година, дали изобщо тази директива ще стигне до нас и дали ще претърпи някакви промени. Реклама сега, уважаеми зрители, веднага след това водещите теми обобщено в новините и започваме с политическите ни разговори от кулоарите на парламента. Очаквам Борислав Гуцанов от БСП и Александър Симидчиев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Останете с нас.